искаш за Бога да има. Ама тя играе, ама той има разваля музиката. Малкия, виж се, хей! Хайде, гледай на бак. Да, се разсъди. Ай, защо? Защото им сменява музиката. Що Те за искат те да дистанционното? пие шапите. Баба и не иска. Това не е на онова, или? En güzel ülke abi onu. Evet. Ben ne yapalım? Hadi. Ben ne yapalım? No, ben bunu yapamam. Dene, provay. Ben bunu... Probiren, probiren. Ben bunu... Ne boş.